пореден ден на Теца търсиме така нареченият спас. Спас е огромна штука, метър и половина, потвърдение на хората, които са го виждали, а някои от тях и са го закачали. Штуката била колкото лодката толкова голяма, закачане три пъти и винаги къса. Огромна риба. Нещо невероятно, което митове и легенди само може би е рекордна и за България. А може и не само за България, еми и за света. Поне по думите на колегите, които са го закачали и са го виждали, е нещо голямо. И дано не е препариран на някоя стена и транжиран. Да видим дали ще спасим капото. Обикновено като сме с лодка, винаги се спасява капото. Да видим този път как ще. Слагам Магне Бериус. Какво смееш, бе? Сега ще ги убивам. Браво! Не, огромен костур, брат! Огромен костур! Мале е надолу, да тех е цапаница! Майко, е, ти пърча! Ето я вика! Не, штука! Е, ти красавеца, човек! Е, спаси капото, бе! Спаси капото! Ей, верно, красавец! Его е, много красив! Браво е, Румбакис! Разцепи! Чакай, чакай, стой, стой, след него мога да има много. То е много добър. Кажи, бе. То е някакво тупани ли, бе? Я? Що не мога да го таковаш? Майко! Батенце, то е зверугата на зверугите. Кажи, бе. Е, то е биг пърч. Оу, то е още по-голем, брат. Си майко, тук човек. Гаси му прасети. То е два пъти колко други. Ле-ле-ле. То е козански. Майко, чай да си го снимаме с това. Майко, то е това е бато. Ле-ле. Е то е козански пърж, брат. Мале, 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 мале. Страшен звяр, хора. То е кило. Гледайте какъв огромен костур. Браво. Да, дари бе, човек. Да, да, да. Като гледам, ничи не им пречи. Маса отгоре, не ги водиме долу. Него пак смени, пак смени. Хвани ме, нали си фаштач. Викам, а, ти искаш с воблерче ли? Защо не си идеме ние за костури? Ни се занимаваме с тия проклети штуки. Тая водичка верно много лека. И с това 2500 аз съм взел за спас. Лови ги тоя, тук ще го чупа главата. Фана е бати костура. Да бе, първо вика штука, штука, фана един тупан като оня в аквариум и после бам като му надъни на един канибал 10.5, втори костур човек, ама огромен. И на мене ми удари един с неговата тояга. Един е огромен. Личен рекорд му е на Румбакиса. Страшно прасе. Аз докато мятам за спас с примамки по 30 санта, Румен издъни костур кило. Два костура на канибал 10.5. Е, това е. Като метате големи примамки, изпускате шанса за калване от всякакви други риби. Така че, ако искате да спасите капото, мятайте примамки среден размер, на които могат да се хванат всякакви риби, не само штуки. И то гигантски. Добре. Сто кила штука и 100 кила шарани амур. Те колко са големи шарани амурите? Па ако ми избереш трофейни, по-добре големи. Дай. Слизам на брега, вижте каква хубава кофа. Решихме тия костури да си ги вземем. Ще ги взема за Twitch Fishing аквариума. Защото съм ви приготвил много голяма изненада.
ще разберете и за къв аквариум става на въпрос и къде ще ги пуснем. Малко по-късно сега да вземем тая кофа. Направо ще ги взема и трите, защото не мога да се откопча. Румбакис, мога да си седнеш на нея. Получи се неочакван риболов. Бяхме тука да боднеме по някое щукле, обаче стана тя каквато стана. Голям кеф. Голям кеф, голямо нещо. Е, тука, я е така. Да бе, на главата ни го стои. Е, там де, там. Там се цела. Сега ще ги сложа в кофата. Стой, едно по едно, чакай, че там стана беля. Девата пачи да ги се наредат перчиците. А така, айди от време на време, като спирам ще ви пускаме. Майко. Миналия път щуките бяха доста активни, тоя път никакви ги няма. Добре, че извадихме късмет с тия трофейни костури. Ето и долу ги тествам, сега ги тествам долу по... буквално по дъното. А дъното е гора от дървета. И е бая риско. Не я дигай, не я дигай. Да не скача. Браво бе! Браво бе, капитане, е първата. Оха! Джуронимо! Джуронимо! Джуронимо в лодката. Браво бе, тигър, тая хубава штука. Аз докато си чатим, какво стана? А дали тя ми удари? Аз си чата във фейсбука, е, тя ти удари, после виж, че избухна. Майко! Супер риба! Супер риба избуши! Баси кеф! Как изфербуши тая риба? Тък му тръгнахме да излизаме, защото сега на Герман ни очаква зарибяване с амур, шаран. А и намерихме штуки, обаче штуките ще ги пуснем някъде по дивите водоеми, няма да ги пускаме в Герман, за да не прецакаме пастъровия сезон. Сега след малко отиваме на Герман. Майко, майко, майко. Ей, тук още едно штукле. Направо ме бузна. Къде е другата касетка? Ето пък ще нам се вчера. А? Още шаран. Ивчо, я дай другата касетка вече. Тук има една штука. Да не я затисна. Давай, пращай я там. Да. Командировка в... Даже я дай, чакай, тая мога да я пуснем в аквариума. Стой, дай пуснем една в аквариума да си имаме. Тая е перфектна. Чакай. Тук да имаме всички видове хищници. Това е една аквариумна. Оп. Супер. Екстра. Ей, бе. Байковци, шаранковци. Още 100 кила шаран и това ще е последното зареждане на шаран. Просто тия бяха много красиви и дебеляти. Нямаше как да не ги вземе. Никулденски. Да има какво да си ловите на Никулден. Страшни курси. Много са красиви, вижте са дебели. Мани и благи шарковци. Гърбати като гърбатики, това са красиви. И са като калкани са, като калкани. Донокулвен. Давай, сисипай го и тоя последно. Сисипай 100 кила шаранчета. Страхотно. Красавци! Супер! Давай! Уха, всадката гърми от пастърва, а? Да. Всичките штуки ги пускаме ето тук, корито. Давай! Да, така. Който иска да лови штука, тук е в корицата. Тук трябва да пускам и Иво. Давай, пускай пастърви в гьола. Шарен, шарани, пастърви, штуки, всичко. Абе, ма той има в тая садка. А, така ли? Пускай, пускай, събота и неделя трябва да гърми, тогава ще изсипеме цялата садка. И оная другата, в оная имаме ли? Имаме към 70 кг. Да, тук имаме по-малко. Тук е по-малко. Да. Екстра. Стига толкова.
пуснем на хората да има какво да ловят, заповядайте. Сега почваме с разпространението на щуките. Пълниме първите три чувала и отиваме да разселваме щуки в различни краища на различни водоеми. И сега почваме да взимаме рибите, хора. Ооо, гъмжи, гъмжи, гъмжи. Леле, леле. Ей, една пипарка. Ева си от 5 штуки. Само трипа на хеги, вижте ги, ти са красавици. А? Копалки около кило. Ех, че на ним е трудно се на ръка. Но не знам само какво мога да направя тази ръка. Пълним последния чувал. Оо, ври, ври, ври. Ох, майка. Ей е, красавици. Тук са вече около 10 штуки. Това ни е първият тур с зарибяване. Аре бе, дай бе. Аре бе, Роска, аре, че ще скъса кепа. Не бъди толкова ще бе. Стига толкова. Те не пада, не я знава. Пускам. При мен има 11. Да, това какво се едно преливаш на умрел човек. Давай, давай да палим. Ай, аве това. Кой ще носи, бе? Вики до това на премести това, бе. Кой ще носи, бе? Ударна доза штуки. Трябваше да я вземеме и оная от теца, не да я пускаме. Еми да я вземеме и да я пуснеме и нея на друго място, защото заравя теца. Две турби тука, идва третата. Twitch Fishing Pike Power. Давай. Трябва да има штуки. Тук не идвайте, че мога да паднете. Не идвайте, че ще паднеш теди. Перфектно състояние и са живи. Пускаме ги в дивото. Оп, да, избяга. Опа. Опа. Да се. Пропаднах. Pike Team. Пропадна, за съжаление. Ей, Pike Team. Празнихме водата, за да може по-бързо да ги фърляме. Аз се наводних леко. Така да не видят хората къде са рибите. И отиваме на друго място. О, тази тупалка. Още една. Оха, тук има още. Още една штукичка. Айде, още една дебеланка. Отиваме, за да върнем още риби. Между шараните имаше много, много, много штука. Отиваме до Герман. Следващите дни от Герман пак ще разнесем тук там штука, за да възобновим популацията на штука там, където се е изгубила тотално, а преди е имало штука. Ай! И не забравяйте да се абонирате. Твичери отново ни запушиха, този път заради ремонта на Каблешков. Отново имаме пряк път към магазина, сега ще ви го покажа. Биете ляв на УАЕР, ако идвате от булевард България, след което продължавате направо. Ай, ще я щупа дрон. Първата пряка в дясно, вече биете десен, от десния само направо. Ясно и право пред магазина. Право и ви се открива голям паркинг, който отива право към магазин. И ето ни е там. Защо е затруднено стигането до магазина? Поръчахме да направят нов гьол. Ето тук вече е магазина на Twitch Fishing. Ако продължават да блокират тук, ще се наложи да се преместим. За сега се минава, стига да знаете откъде. Ай!